Хора, ако се чуете защо ви посреща Килиан Ембапе, сега ще ви кажем за днешното предизвикателство. Така, хора, днешното предизвикателство е: ако аз карам, правя селебрейшъна на Килиан Ембапе. Спокойно, не е само Килиан Ембапе, има и други карти. И той ще е днешния вратар. Дуспа по-скоро. И да, аз съм днешния човек, който ще бие дуспите. И да, нека да започваме. Хора, така днес, ето тук ще снимаме, ето го вратаря. Нека да започваме. Да видим, ще вкарам ли? Не! Чакайте да мръдне това. Малко забавя. И сега пиеме и всички удар. Килиан Ембапе. Така, хора, сега ще се върнем с другата карта. Така, хора, втората карта е... Серхио Рамос. Да. Ето го, вратаря е до мен. Може да позиционира добро. Аре, фокусирай, бе. Така. И сега ще... Ако вкарам, трябва да направя селебрейшъна на Серхио Рамос. И айде да започваме. Така, хора, почваме. Да не нападне на телефона, защото съм го закрепил на едно дърво. Сега разбрахте, ако вкарам, трябва да направя селебрейшън на Рамос. Не вкарах. Така. Сега ще се върнем с втората карта. Чакайте, че телефона падна. Така, хора, вие сега ще трябва да изберете карта. Ние мислиме да избереме тая. Ето тая избрахте. Тая. Да. Сега да видим кой ще бъде. О, Неймар Джур. Да, Неймар Джуниор. И сега директно ще се върнем с дуспите. Така, хора, почваме. Пак ще обърте тази дуспа. Добре. Един момент да преместиме кучето. Защото ще го смажа. А корито изобщо на там. Айде сега най-вече може да видим. Това пак е пропуск! Няма Неймар Джур. Да, освен тъпото е, че на тениската ми пише Неймар Джур, а пак няма Неймар Джур. Така, хора, сега вратаря ни ще... Избирам Да. Кевин Де Бройнер. Добре, сега ще се върнем с Само Кевин Де да Бройне. кажа. Така, хора, сега почваме. Пак съм на средата на тази огромна врата. Да. Сега да Кевин Де Бройнер бие. Де Бройнер. И това е спасение! Трета дуспа подред! И сега, хора, сменяваме вратарите. Кучето ме нападна! Хора, вижте нашия футболист какво прави. Играе си топката. Ау. Хора, най-известното куче. Ще бъдем с картата на Карим Бензема. Надявам се той да му знае селебрейшъна. Знам го! Няма нещо, което да не знам. Да, добре. И почваме сега. Хора, почваме. Аз съм вратаря, отивам си на място. Ще ги обадя тези три дуспи. Сега ще го стигнем този кур. Аре бе, не ги не. Бързо! Казах ли ти, бе? Абе хора, аз не можех да бия. Той не можа. Така, хора, това е картата за предпоследното. Да. Депаели, не знам как се произнася. Депал. Да. Но е от Барса. Вижте, много прилича на Неймар. Хора, другия беше. Но всъщност не е. Това е Беше... Депау. Окей. И така. Нека да започваме. Така, хора, почваме. И пак той си отива на нас. Ей, да знам, аз умра в тока. Айде, бие ме! Хора, видяхте ли как му мина? Той е гати козела. Да. Аз съм
зелския вратар, аз съм най-добрия вратар. Казах, че е кур. Здравейте, хора! Ой, рефокусирай. Така, това е последната карта. Коке. Ето. Коке. Последната карта. И да, ето. И отзад. От Атлетико Мадрид е. И да, нека да започваме. И разбира се, хора, аз пак ще варда. Така, хора, това е последната дуспа. Отивам да я варда и ви обещавам, че ще я варда. Но не, няма да е така. Той ще ми си даде, казвам ви, на 100%. Айде да ми. Айде, кур. И сега го пиеме. И сега ще го пиеме. Той сам си се. Искаме да ти пияка. Той сам си. Той сам си се. Той сам просто си се